Той е най-добрият кредитен консултант. Знае добре цената на заема, пресмята отлично лихвите и знае кога да купува и продава имоти, дори да го бутнете на сън. Но познавате ли другото му лице на пътешественик и ценител на чуждите култури? Разкривам ви вече тайната, кой е при нас. Това е Тихомир Тошев. По-скоро кредитен консултант или по-скоро пътешественик, господин Тошев? Бих казал и двете, защото освен, че кредитно консултиране ми е страст, нещо, което повече от 20 години правя, пътешествията ги правя малко от повече време. Още преди да навърша 18 с разрешението на родителите ми тръгнах първите държави да посещавам. Тогава около нас, около България, в Сърбия, Румъния. Но след това много се запалих по пътуванията. Вече имам 56 държави посетени. Бил съм почти на всички континенти. От 18 години до сега? Да. И двете са наравно, и двете са много голяма страст. И кредитното консултиране, където толкова години успяваме да поддържаме така абсолютно интереса и да сме лидер на пазара. И пътешествията, които във всяко свободно време избирам да посетя някоя страна. Нова страна, макар че когато някоя страна ми хареса, повтарям. Така че имам страни, които съм повтарял и потретвал заради това, че ми хареса. Сега да кажем нашите зрители, господин Тошев, че вие наскоро се завърнахте от Япония и сега и нашите зрители ще виждат и снимки от там, но вие ни разказвайте повече какво най-много ви впечатли в Япония. Честно казвам, аз си правя една класация на страните по харесване. И преди да отида в Япония, първенството се държеше от Мексико. Мексико ми беше страната, която ми беше на номер едно. Япония обаче измести Мексико. Това в никакъв случай не трябва да отказваме хората да отидат в Мексико. Той е на втора позиция и е уникална страна. Но Япония ме впечатли много. С какво Япония превъзхожда? Много е различно. Много са различни двете страни. Мексико, можеш да видиш, може би това е страната, която се вижда най-големия контраст, бедни и богати. От палатите за милиони евра, на плажовете с огромните дворове, с страхотните къщи. Ходихме в села в Мексико, където хората живеят в сламени колиби. Докато в Япония не е така. В Япония стандарта на хората е добър, няма крайно бедни, сигурно си има богати, но те не изпъкват така. Така че храната, културата, историята и самите хора. Мога да обединя. Това е нещо, което много ме впечатли в Япония. Аз съм малко чревоугодник, затова казах храната първо, но всички сме опитвали суши, то вече е доста модерно в България. Друго е да ядеш суши в Япония, когато майстора готвач го прави пред тебе, го приготвя пред тебе с най-пресните и най-хубавите продукти. Друго е да... Любител съм и на суровите храни, сашимито при тях, основно морски неща ядат сурови, но ядат и меса сурови. Мислех, че няма да мога да ям толкова, но се оказа, че мога. Така че изях толкова сурова риба, колкото целия си живот до сега не съм изяждал. Обичате обаче да си взимате и нещо за спомен. Обичам и сега да сте ни донесли няколко неща. Така е. Да започнем, може би, понеже сме на вълна суши. Да. Какво си взехте за суши от Япония? За суши можем да кажем, че основно клечките са нещата, които аз... Ще ви покажа един комплект клечки, който си харесах. Който е много различен. Да, много различен. Така с японските мотиви, задължително поставката, защото когато се хранят и спрат за малко да се хранят, те поставят върху поставка, не остават клечките свободно. Аз можех да се храня с клечки много преди да отида в Япония и много се радвам, че се бях научил да се храня с клечки, защото в доста ресторанти нямаше друга опция, трябваше да се яде само с клечки. А всичко ли едете с тези клечки? Защото и ориза знаем, че трябва да се ориза яде. Се яде. Също с... малко по-лесно, нали? Всичко без супите. Да. Като супата се яде, всичко в нея, нудалите, месото, яйцата се ядат с клечки и ти дават една малка дървена лъжица за соса. Но част от приятелите ми не можеха да, с които бяхме, не можеха да ядат с клечки. Имаше ресторанти, които искаха вилица, но нямаше вилица. Доста ресторанти им намираха вилица, но имаше ресторанти, които отказват, така че препоръчвам, ако ще ходите в Япония, малко да потренирате преди. Или да се вземете вилица в джоба. Или една виличка в джоба за всеки случай. Друго какво сте си взели от там? Донесли сте ни най-различни неща. Вие показахте една снимка, в която съм се облякал като с кимоно. И то е едно от самурайските кимона. Това, между другото, беше другото много впечатляващо нещо, защото когато отихме в Киото, старата столица на една от старите столици на Япония, в стария град, аз бях супер впечатлен от него. Това е мястото, което
Стария град на Киото, там сигурно сте чули, Златния павилион е много известен, Двореца на Шогуна е много известен, но самия Стар град за мен беше най-зареждащото място с храма, който е горе в планината в края на Стария град. И там много млади японци отиват и си взимат под наем, има сигурно над 20 магазина за даване на кимона под наем. Младите японци отиват, за да почувстват как са били техните предци, взимат си кимона под наем, обличат се и се разхождат в Стария град. Аз реших аз да си направя това преживяване. Да усетите тази атмосфера. Да, ето ви тук, да. Тук съм в Япония, тук съм в Индонезия, сте си взели снимки. Пак съм облечен с традиционно, с традиционните... Обичате да обичам, традиционни облекла, да, всяка страна да облека техните. И така обляках кимоното, беше супер впечатляващо. 15 минути ме обличаха в това кимоно. И тук има 6 ката дрехи върху мене. 9 колана. Тежи ли? Ами, не тежи много. И аз мислях, най-ма беше страх, докато се разхождам тия 2-3 часа из Стария град, да не почне да се развързва нещо и да паднеш, защото няма мога да го вържа. Но се оказа, че не. Всичко е много стегнато. Хората са измислили облекло, което се чувстват удобно и, е, и стои добре. Каква е ролята на това ветрило? Това ветрило можем да го разперим даже? Да, това ветрило можем да го разперим. Това ветрило, то е... Прилича като клечки някакви, но не. Специфично. Повечето им ветрила, които са за дамите особено, които са за дамите с много красиви фигури. То е чисто ново и още малко трудно се отваря. Но това е мъжко ветрило и то се е ползвало от самураите. То е много стегнато, когато се затвори. И те си го забождат в пояса, когато излизат на разходка, не да се бият. Но то е толкова здраво и стегнато, че ако бъдат нападнати, те го вадят и могат да го използват като оръжие, включително да отбиват удари с него или да нанасят удари с него. Има двойно приложение. Да, има двойно приложение и аз си купих за спомен едно такова ветрило. И естествено, колекционирате обаче нещо? Колекционирам нещо. Хората, които ме познават добре, знаят, че аз съм колекционер на ножове. Всякакви типове ножове от цял свят. Имам над 350 ножа. И това ми е естествено... Най-голямата страст, да. Най-голямата страст. И къде ги държите тези 350, ли казах? 350, да. Къде ги държите? Ами имам специални шкафове поръчани за тях, където ги съхранявам. Но това ми е най-ценното, заради това, че съм колекционер. Сега ще ви покажа един традиционен японски нож, ръчно изработен от един от най-добрите майстори в Япония. Аз така като гледам с празен куфър сте отишли в Япония и сте се върнали с предобивки. Да, да. Ето го ножа. Да, задръжте така. Той е с инициалите на майстора. Всичко е ръчно изработено. Той е изключително остър. И въпреки, че изглежда, че по-скоро ще убиете някой с него, това е кухненски нож. Основно ползван за сашимито, за филетиране на риби и меса. Изключително, пак каза, мостър. Японците се славят с едни от най-добрите майстори на ножове. Знаете и мечовете, самурайските мечове катана, че са признати за едни от най-добрите мечове в света. Ползвате ли го вкъщи този нож или общо зато стои в шкафа за красота и за спомен? Поне не съм много добър в сашимитата и филетирането на риби и най-вероятно няма да го ползвам този. Може да се научите. За тази цел, да, съм си взел един малък, който обаче ще ползвам. Той също е традиционен японски нож, пак ръчно изработен, но си е за ежедневна употреба. Може да се режат доста неща с него. Той е много интересен, да, защото да. Има различни обковане по някакъв начин. Начина как се на казва? Коването, да. Т.е. с няколко слоя дамаска стомана, с няколко слоя стомана. Подходящ е за, пак казвам, за ежедневна употреба, за рязане на почти всякакви неща. Те имат много интересни, не можех да донеса всички ножове. Ето така само да задържите, за да, колегите да го покажат много хубаво. Да. Те имат специален нож за зеленчуци, специален нож за месо, за риба, за много неща имат ножове. Като влезеш в ножарски, особено човек като мен колекционер, като влезе в такъв магазин. И се изкушавате за всички, нали? Се изкушавам, да пренеса магазина, но не мога. Но да, определено можем да кажем, че те са и от майсторите на ножове и това ми беше... Кой е най-странният нож, ако мога така да попитам, който имате в вашата колекция? Има ли странен нож? Има странни ножове, които са странни, защото са с нетипичната форма. Примерно нож... Аз съм и ловец. Нож за дране от един сръбски майстор. Такива ножове в България не се правят. Той изглежда много странно. Някой път, ако направите предаване за ножовете, ще ви донеса... Ще ни бъде много интересно. Да, но ще ви донеса ножове, които
изглеждат много интересно и много различно от това, което сме свикнали да приеме за нож. От, като цяло ние сме обикновено потребителите за кухненския нож, който си нарежем. И точно това откъде дойде тази страст към ножовете, защото те са повече за нещо практично. Да си нарежеш пържолите, салатата, доматите, краставиците. Так, а тук са много специфични. Ако някой види с този нож да се реже марули, според мен ще ни заклеймят. Да, да, така е. Ами при мен дойде от това, че аз съм от един малък град в България. Кула се каза, горе на сръбската граница. Там имаме един лав, кученин без нож не ходи никъде. Това е малко оттам, но нали, шегувам се. Но ножът е нещо, което, освен че е оръжие, е нещо, което е в ежедневието ни. Да, така че не трябва да го гледаме като оръжие, трябва да гледаме нещо, което ползваме всеки ден в ежедневието ни. Дали да сготвим, дали да си нарежем храната, която... И ако се поддържа добре, това е вечно. Нещо вечно, нещо, което може да се предава през поколението. Те също обаче изискват съхранение. Аз част от тези, които са раждаеми, ги вадя един път месечно, почистам ги, смазвам ги с маски. Така че те си носят тяхната грижа, но са неща, които са вечни и всеки нож носи култура. Аз имам от Южна Америка страхотни ножове. Всеки нож и всяка държава си носи културата. В Индонезия са много интересни ножовете. Споделихте ни вече, че сте били в 56 държави вече. Къде са най-гостоприемни хората? Ох, може би Япония е едно от най... Затова и толкова бързо се изкачи като в класацията. Може би едни от най-дружелюбните хора. Хората, които са много добри в обслужването. Те са перфектни в обслужването, в отношението. Там в един магазин, като влезеш и си купиш нещо, нали, го платиш, те ти благодарят и след това не ти го дават веднага, а те изпращат до... Може магазина да е на шестия етаж, изпращат додолу, до входа, носят ти покупката и на вратата ти я връчват. Още един път ти благодарят. Отношението, да. Отношението в... Перфектни са, затова казвам, може би най-добрата храна. Там може да ядеш всичко, освен суровите, нали, да не плашим хората, които не ядат сурово, нали, че ако отидат в Япония, освен сушито и суровите неща, те имат страхотни стекове. Знаете, там отглеждат най-доброто телешко в света, Кобе. Ние бяхме и в град Кобе, но Кобе може да се яде във всеки град, защото им е най-популярното нещо. Дори на улицата приготвят Кобе, въпреки че е доста скъпо като, доста скъпо като месо, но на улицата, ако прежалиш български пари 150 лева, ще хапнеш един стек на улицата от какво от обаче знаят японците за България? О, беше много интересно. Повечето знаеха нещо. Най-много ни знаят йогурта. Йогурт, те му казват, нали, киселото ни мляко. Знаеха Кутошо ли беше нашия сумо българина, който сумо... Кутиошо, да. Кутиошо, да, сумо бореца. Знаеха Бербатов. Така че знаеха различни неща. Розовото масло, различни неща за страната. Те са любознателни хора. Четат много, образоват се, не говорят много английски. Това а беше вие как се оправяхте тогава? Ами... Научихте ли японски? Нещо на японски научихте ли? С преводача на телефона на... Не бих казал, че ми е силно. Научихме 2-3 думи, които ги споменават постоянно, нали, за здраве и за благодаря. Но те в ресторанти, в които няма меню на английски и няма меню със снимки. Единственият начин беше с преводачите от интернет да добре, че са телефоните вече. Да, добре, че са телефоните и те помагат. Не знам, това малко ме очуди, защо не се говори английски така масово. Господин Тошев, как се забавляват японците? Имат ли нощен живот? Имат нощен живот. Те, между другото, са много близки като нас. Първо, те са доста, защото всички ги славяме като към азиатците. Те са по-различни от всичко, всякъде друга, където съм бил в Азия. Освен страхотните ресторанти, хубавата храна, имат страхотни барове, пак с много добро обслужване, пият коктейли, пият, нали, сакето, да, но не бих казал, че сакето е толкова. По-скоро то е в традиционните ресторанти. Пият всичко, каквото и ние пием като алкохол, хубавите коктейли, хубавите алкохоли, хубавото вино, обичат бар, обичат имат нощните клубове, така че там в Япония има сбор от всичко. Аз за това ви казах, че тя, за да изкачиш една
поне нали, в моята класация, според мен, доста хора, които са ходили, ги изкачат. Там може да намерите всичко. История, да отидете да посетите, защото те имат страхотна история. Да, императорския дворец, дворците на Шогуна, старите градове. За съжаление, и тази неприятната част, единствената страна с двете атомни бомби. Ние ходихме и в Хирошима, и в Нагазаки. И трябва да ви кажа, че в време, в което постоянно около нас има войни и постоянно някои лидери заплашват, че могат да стигнат до това. Може би тези лидери е хубаво да отидат там и да видят какво се е случило, когато е било преди толкова, преди 80 години използвано, но е било нещо страшно. И те пазят това и повечето послания са това никога да не се случи в света, никъде по света да не се случи, което се е случило там. Много ни е приятелно, много увлекателно разказвате, но трябва да сложим и край на нашия разговор, но да ви попитам така. Като кредитен консултант, ако трябва да си купите апартамент, къде ще си купите, в коя държава от тези, които сте посетили? Изключваме България и София. Истината част имам два апартамента в чужбина, но и за двата съм избрал Европа. Единият ми апартамент е в Атина, и другият ми апартамент е в Барселона. Така че за живеене, за постоянно, аз мисля, че ние европейците винаги Европа ще ни тегли. Тъпо си помислим, че ще ни кажете някое по-екзотично място, където бихте си купили имот. Не. Тези екзотични места са да отидеш, колкото време можеш да отделиш. 10 дни, 15, 20. Но когато искаме да живеем някъде постоянно, ние сме свикнали да получаваме това, което сме отраснали, да го има. Ай да си наглеждаме имота все пак. И да си наглеждаме имота. Винаги в Азия, в Южна Америка има твърде много екзотика за нас, която не сме свикнали, за да живеем постоянно, въпреки че доста българи, които, особено като правят семейства в такива страни, се преместват и свикват и се променят. Господин Тошев, ще ви очакваме с следващите приключения, които имате и пътешествия, да ни ги представите тук при нас, защото ни беше изключително интересно. Благодарим ви много. С удоволствие и аз ви благодаря за поканата.